Ако сте едно цяло, едно тяло, един дух, една душа, както винаги се говори, да, само не на мен те обаче, ако е така, защо винаги ти сама ходиш на някъде? Защо никога този човек не е с тебе? Нито и веднъж на никъде. Защо? Имаш ли така коража да излезеш да обясниш? Никъде, дори в града там, като излизаш да ходиш по магазини или да знам къде ходиш, нито веднъж не сте излезнали двамата на никъде. Абсолютно никъде. На боклуците ходи сам. Ти си ходиш там, къде си ходиш. На почивки ти си ходиш сама. Той пак го няма. За какво едно цяло вие ми говорите? Вие сте просто едни са квартиранти. Дори са квартирантите, дето са съквартиранти, често приятелски, ще излезат. Някога ще излязат заедно, ще излязат навънка, ще се разходят, ще се почерпят нещо, една биричка, кафе, нещо, нали, са квартиранти, ако са в добри отношения, разбира се. Ако са нямат, ако са карат, те ще са врагове. Но те няма да могат и да живеят заедно, естествено. Как ти за толкова години аз не чух веднъж да сте отишли някъде заедно. Дори какво да кажа, на един супермаркет там вие не ходите и не пазарите, де. Бе то никъде. Ти си живееш своя си живот, той си живее в неговия си свят, ти в своя си, лягате там в едно легло и дотам е цялата история. Това е чисто фалшиво съжителство. И после ще говорим на тема как трябва да са мъжа и жената, вие не го показвате чрез пример. Вие не го показвате това нещо. Аз виждам и не са квартиранти, всеки е егоистично за себе си, дори на тебе ти се носят неща на готово, а ти какво носиш за този човек? Ти какво правиш? Не знам. Не знам, нищо до сега не е видяно. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо не е видяно. Какъв е твоя принос? Не знам. Много странна история там при вас. Много странна.